Към настоящия момент погребалната дейност в гробищния парк на Добрич, в частност и тази в квартал Рилци, се движи с изключително бързи темпове. Ежедневно в гробищния парк, в двата гробищни парка, се погребват не повече от 7 лица, като в тази бройка участват заявени не повече от 3 погребения за извършване в тях в съществуващо гробно място. Тъй като тази организация на работа е от няколко месеца насам, предвид сериозната интензивност в погребалната дейност, съществуващите гробни места се копаят изцяло на ръка и понякога се налага да бъдат освобождавани кости на покойници, които са в тях. Съответно, за ново гробно място остават 4 погребения. Затова в определени моменти наистина се налага близки на починали лица, които желаят да бъдат погребани в съществуващи вече гробни места, да изчакват ден, имало и случаи по 2 такива дни. Ще споделя с вас информацията към така в сравнение с минали години, когато погребенията в нашия град месечно бяха между 100 и 110 броя. От средата на 2020 година техният брой варира между 150 и 180 броя месечно. До вчера имам информация, 178 са погребаните лица в Добрич. Ако този темп продължи и до края на април, бройката ще клони към 200, което е един много сериозен ръст в нашата работа. Изключителна натовареност бележи тази тенденция и колегите просто дават всичко от себе си, за да има възможност да извършим погребенията в възможно най-кратки срокове и да спазим изискването на наредбата. Център за гуми Златодара ви предлага за летния сезон гуми и джанти нови и втора употреба, както и велосипеди нови и втора употреба. Оферта на месеца – джипови гуми втора употреба от 25 до 35 лева. Център за гуми Златодара разполага с квалифицирани кадри, което осигурява перфектен монтаж на гумите на вашия автомобил. Улица Отец Паиси, зад втора градска поликлиника.